Аз съм Христо, той е Станислав от Хасково. Алекс Раева е с секси дънки. В тях 100% не може да влезне фънки. Мария Игнатова, знам, че е с смивка 124 каратова. Обаче къде е ми така него да вкараме в трака? Ти не си Жоро Бекама, Кажи... Здрасти! Здрасти! Благодарим ви на всички! Благодарим ви! Денят се познава по сутринта, а рапът в Хасково по Христо и Станислав. Те ръсят рими от сутрин до вечер и са готови да залеят нашата сцена с тях. Всичко стана момента, всичко е импровизация. И ние излизаме и дори самите ние не знаем какво ще направим. Но го правим яко и където да сме го правили няма значение от хората. Били са метали, били са челгари, всякакви, всички се кефят. За полуфинала мислим да направим едно много голямо шоу с хореография на сцената и не само просто да излезнем и да започнем да рапираме. Ще го направим така, че хората се накефят и в същия момент, когато ни гледат, да фанат телефона и да пратите смс за нас. Защото когато фана микрофона, аз правя купона. Да, признавам се тук за 60 бона. Ако и ти се кефиш на моята култура, напиши на клавиатура един смс на телефона за мене. За другото просто нямам време. Някои от римите не са в стил животвор, но това е рап. Ще чуем и доста интересни неща за всички нас от шоуто. Аплодисменти за рап терминаторите от Хасково, Христо и Станислав. Добър вечер. Добър вечер. Давайте ни темата и да почваме. Сега, мога да избирате между две неща. Едното е днес е 1 май. Празник на труда. Както знаете, благодарение на труда маймуните са станали социалисти. Така. Втората тема. С Алекс и Мария на море. Може да ги съберете, може да си изберете едната. Събираме ги направо и двете и почваме. Давайте, гледаме ви внимателно. Станио, почвай бе, братле, че сме с Алекс и Мария на море. Какво ще става, не знам, но няма да ми кажат не. После ще дойдат чибаните социалисти, ще дойде Гацо Бацов, нали сме футболисти. Обаче не мога да правим фристайл, само як детайл. И тук трябваше някъде да влезе палета, защото е по-красив и от Николета. И от Николета. Продължавам да ходя на море с Алекс и Мария. Да бе, ми така ги ревнува и ще ме напсува. Нека да знам, че сега ме чува. Продължавам с тях да ходя на море. Разбираш ли ме, не съм азист, не ги карам на Сен-Тропе. Мария иска нови бански. Да, заедно с Цеко Симфония рапирам на испански. Да, засягаме известните. На момента правиме песните. Крушетата са десните. Алекс Раева и тя иска нов бански. Да, знаеш, брат, преживявания холандски. Краси Радко го сравнявам с Тодор Батков. И казвам да, пред мен мозъкът е нещо гладко. Не, за тебе съм батко. Алекс си купих всичко и каза ми татко. Продължавам да усмивам. Продължавам да рапирам. Продължавам да убивам. Да купувам треки, не спирам. Продължавам да спонсорирам. Продължавам, римите намирам. Продължавам и всички те убивам. Да, казвам, отново ви усмивам. Give me the microphone, в хип-хопа съм Дон Корлеоне. Продължавам с Алекс и Мария. Мария ми вика, че съм ненаситен. Аз си казвам, че ще водя в китен. Махам нейния сутиен, после в Каен. После сме с Сергей и Бойко. Но каква е разликата, само кой е топлешив? За мен е еднакво грозен, не красив. Красив Алекс и Мария, една рима ще забия на слънчев бряг. В леглото съм с тях, няма как. Дикай ми българския тюпак. Алекс и Мария на море, на Созопо играя монопол. Карвам ти автогол. Ти си шматка като какаратка. Аз ти казвам, ей, Бого, като Краси Радков. Извинявам се, Тодор Батков, а ти си просто Шматков. Аре, чао, казвам бао.
краси, поръчвай каси с бири. Отпуснал си се много, почвай да дигаш гири. Имаш коса и много косми, глоба всички трябва да сте плешиви в 7-8. Аре, чао и за слави, поднасям големите изненади и го каня на море. Аре, идвай с нас и ти, бе братле, да парим бури. Журито потъва в тия шамандури. От тук нататъка съм пас, има роля само твоя глас. И ние да благодарим на журито за темата. Благодарим за темата, да. Аз опитвам за втори път да я пробутам, но сега фана. Всеки симфония, браво. Вие направихте една автобиография на моите образи в песента. Браво, братиньо! Ма що? Аз ви са. Рапърите трябва да имат... Чакай, колега, мога ли да слезна? Можеш веднага. Да покажа. Рапърите трябва да имат походка. Все едно се ударил с мотиката или, както казва Любен Дилсин, ги настъпила кравата по обувката. Трябва нещо да... Трябва да чуете своята броника, всеко се поня. Много си добър. Има други рапъри, които държат така микрофона като дюнер. Ма те с друго между краката, имаш предвид Майл Статър. Господин Дилов, трябва ли да има любовни теми в рапа или само социални? Разбира се. Предимно социално. Много ми приличате, имам чувствате пари братовче на гъмзата. Добре, да беше ли ти достатъчно на така социалните теми в текста? Да, бяха много по-добре тая път. Нямаше рими тип полковник, римуваме с подполковник. Нещата бяха готини. Станаха по-добре от миналия път, определено. Хилда, искаш ли да им кажеш нещо? Не. Добре, благодарим ви. Браво, момчета, ще направим дует. Трио, Може е трио, бе. Трио. За всички фенове от Хасково и за всички фенове на рапа в страната. Ако Христо и Станислав са вашите хора, не се колебайте и се пригответе да пуснете СМС на кратък номер 19636 за всички мобилни оператори или се обадете на номер 090 16 30 36.